Ние продължаваме с още една тема в развитие, с развитие в последните часове. Пътните строители се срещнаха с регионалния министър. Ще бъдат ли изпълнени исканията им или ни чакат нови протести? Ето какво каза служебният министър Иван Шишков. Ние се разбрахме, че за по-големите обекти, които се строят и се оказва днес, разбирам, че не им е плащано в последните 7 месеца. Както аз се пошегувах, последните плащания за по-големите инфраструктурни обекти са пак от предишния служебен кабинет. Тоест ще направим всичко възможно в рамките на нормалното, там където има извършено строителство по големите обекти, защото Хемус 1, 2 и 3 се строи, там където има извършено строителство и има необходимост от плащане, ще бъде направено всичко възможно да бъде платено, така че да не се забави строителство на големите инфраструктурни обекти. Инженер Стефан Чайков, председател на Българската браншова камара пътища, вече при нас минути след тази среща, която имахте. Какво ви каза властта? Какво ви обеща? Сега, това беше първа среща с служебния кабинет. Като на първа среща пожеланията бяха повече от реалните действия. Ние не сме и очаквали, кой знае колко реални действия днес да проистъкат. Но за нас от тази среща ние чухме две много важни неща. Първо, че за сегашното ръководство на Министерството на регионалното развитие няма спор, че нашите договори са законни. Второ, че за Министерството на регионалното развитие няма спор, че нашите дейности са извършени и че трябва да ни бъдат разплатени. Дискусията, в която ни вкараха през регионалната комисия в предишния парламент и фамозната междуведомствена работна група, която беше създадена за това кое е текущ ремонт и кое е основен ремонт. Поне на този етап сме се договорили с ръководството на Министерството, че оставяме на страна. ДНСК като единствения отговорен орган в страната ще си довърши неговите проверки. Но на няколко пъти министър Шишков ясно подчерта, че каквито и да са заключенията на проверката на ДНСК, ако има някакъв проблем, то е в начина на възлагане, а парите безспорно се дължат на пътностроителните фирми и дума не може да става за някакви отбиви или неплащане на част от извършените дейности. Това, което е много важно, след 30 септември всъщност, какво ни чака? Какво предстои след тази среща? Има ли яснота? След тази среща общо взето стана ясно какво мисли да прави Министерството. Министерството възнамерява да обяви нови обществени поръчки, които да обхващат само периода на зимното поддържане 2022-2023 година. Тази идея не е чак толкова нова. Тя се опитах да мине и при предишното служебно правителство, при госпожа Комитова, когато не успя. Ние изложихме нашите аргументи за и против, като большинството от тях бяха против. Но ще оставим Министерството да видим какви точно поръчки ще обяви, какви ще са условията и в зависимост от това ще реагираме. Това не е работещ вариант. Истински работещия вариант е, ако Конституционният съд вземе решение по отмяна на решението на Народното събрание от 20 април, защото мнението на нашите юристи, тъй като ние сме заинтересована страна и сме представили становище на Камара пътища по това дело, а и други юристи, с които разговаряме, това е най-вероятният изход от ситуацията. За пореден път Конституционният съд да постанови, че нещо направено в предишното Народно събрание е противоконституционно. Но ние не знаем кога ще се произнесе този съд. Това е проблема, но ще търсим варианти съвместно за нас. Позитивното беше, че беше демонстриран диалог или желание за диалог. Набелязаха се конкретни стъпки, включително и това, което каза министър Шишков, да стартира плащане по големите инфраструктурни проекти. Има възможности да се ускори плащането на извършваните дейности от тази годишния бюджет. И има някои извършвани дейности, които според нас не попадат в обхвата на решението на Народното събрание и постигнахме договореност да се направи справка за тези суми, т.е. какво смятаме ние, да бъде проверено от АПИ и от юристите на Министерството
и да продължиме с действията. Една ясна стъпка, че освен желанието за диалог, действително се търси диалог, е ако видим, че стартира процеса по преструктуриране бюджета на Министерството на регионалното развитие и на АПИ, тъй като вашите зрители вероятно помнят, нито в официалния бюджет приет март месец, нито по време на актуализацията, заради отказа на министър Василев, екс-министър Василев, да коментира каквото и да е плащане по отношение на пътностроителните фирми, такива средства няма предвидени. Ние твърдим, че единия резерв е самия бюджет на АПИ, защото там има 1 млрд. 100 млн. За капиталови разходи, които вече физически няма възможност да бъдат инвестирани до края на годината. И освен това и в самия държавен бюджет, извън излишъка, който се декларира, има също такива капиталови разходи, около 8 милиарда, които към края на юни бяха на изпълнение 10 или 12%. Сами разбирате, че това е един умишлено оставен буфер, за да може да се качи. Нещо много важно да го преведем и на по-прост език, това, което засяга нашите зрители. Оставяте ли без поддръжка пътищата след 30 септември? Има ли опасност за зимната поддръжка на пътищата да не се случва? Ние не оставяме нищо, защото нищо не зависи от нас. В момента законовата рамка, нормативният блокаж, в който се намираме, е обусловено от глупавото решение на Народното събрание от 20 април, в което ние настоявахме просто да бъде записано до избор на нов изпълнител, а предишната власт настояваше там да пише 30 септември, надявайки се, че до тогава ще може да проведе процедури и да е избрала такъв изпълнител. Така че, разбира се, Конституционният съд може да отвърже този възел и да се върви на подписване на нови споразумения за удължаване, тъй като искам да стане ясно, не е възможно да подпишеш договор на 30 септември и тогава да започнеш да се подготвяш за зимата. Вече е твърде късно, вече става твърде скъпо, изисква се специализирана техника, специализирани кадри, с които ние разполагаме, но не знаеме какво ще се случи на тези обществени поръчки. Никой не може да предпостави, че ние ще ги спечелим. Ще ви видим ли на площадите отново да протестират? За сега не, ако, пак казвам, желанието за диалог се превърне в конкретни действия. Иначе не е трудно да излезем на площадите, но и на нас не ни е приятно да протестираме. Така или иначе не открихме от миналия септември, особено от април месец тази година до преди известно време, не срещахме разбиране на проблемите в сектора. Получихме маса неизпълнени обещания и това доведе до протестите. Надявам се, че сега това няма да се случи, но аз го казах днес и на брифинга. Наистина предпочитаме да си говорим по кабинетите и залите, но не е проблем да си говорим по площадите, ако се налага. Оставяте отворена тази възможност. Да, оставяме и това, честно заявявам още веднъж, нямаме никакво желание да прибягваме до това. Благодаря ви за участието в Лице в лице. Така се разделяме. Бъдете с нас и утре по същото време с още важни теми. Спокойна вечер!